Здравейте, приятели! Ние сме Extreme Gaming България! Аз мен е Албърн Кит 3. Аз съм България и това ще е първият епизод на Survival. Minecraft Survival. Не някакъв друг Survival, нещо да не си помислите. Какво може да си помислят? Ой, Survival на Assassin's Creed, брат, в джунглата. И между другото да знаете, Благо ще снима на Assassin's Creed. Радвайте се, хора, радвайте се. Бъдете щастливи и си живейте живота. О, имам една перфектна песен за това. Добре, добре. Да, мисля, че изпях достатъчно пъти в първия епизод на Hunger Games. Благи, събирай такива колко бинс. Няма по да събирам такива. Абе, събирай, бе, трябват ни. Много ти лагва сървъра. На тебе ти лагва живота. Не се шегувам. Да, това и аз го забелязах, че ми лагва страшно много, ама не съм аз виновна. Ти си виновен. Виновен е Minecraft или какво беше там. О, имам achievement. Абе, Добре, добре, това прозвуча епично. Стана нощ за 3 секунди и сега дори не виждам нищо. Абе, спокойно, бе, с песни всичко става. Даже мога да ти дам един ясен пример. Готов ли си? Ако спеш, още веднъж ти затварям. Ама не си казал коя песен? Която и да е. Която и да е. Тази песен е най-добрата, братле. О, аре, взимай саплинги, може да си засаждаме. Чакай малко. Tell me what you're looking at. А защо още не съм видял нито едно чудовище, ми е странно. О, Sugar Canes намерих. И вече не лагва чак толкова, някакси поиграхме малко и вече се събуди. Събуди се! Сървъра се събуди, малелей. Добре, това беше изключение, че ти позволих да го направиш. Ти ме накара да пея, да съм аз виновния. Да, аз не те накарам. Ти каза... Какво каза, не помня. Гледай колко achievement взе. Симай колкото искаш achievement. Taking inventory, брат. Добре. Само между другото, като го направих, това да осъзнавам на какво прилича кирката, като я крафтваш. Както и меча, но няма да коментирам, защото аз съм... Виж колко achievement взех, бе. И аз вземам, ей. Пази се. Чуя, запомни едно. Achievement-ите ми са страшно много повече от achievement-ите ти. Брюс, не ти, Благи. Това е една друга свиня. Всъщност не знам мъжка ли е или женска. Трябва да я обърна наобратно, за да видя. Я отиди събери онова захарта. Добре. Знаеш, аз ще го направя вместо теб. Аз вече отидах. Той аз. Колко взе? 5. 4. Добре, това не е важното. Сега няма да се забутвам в този смахнат биом. Абе, ще направя една... Чакай малко. Ето тук остана крафтинг тейбъл, тук ще ни е началното убежище, така да се каже. Тук ще започнем... място е. Тук ще започнем все едно. Тук ще започнем камъни да събираме. Тук, така да се каже, ще се апгрейдваме. Какъв мазен лак! Това е най-лагващият тъп сървър, който съм виждал някога. Абе, на Kiro сървър, защото нали по-малко лагва. Да, нали. И по-малко се изключва от моя. Аз представям, може да се изключва, повече не мога да го включим. Много мазни лагове имаш наистина. Така стана с предишните ми два сървъра. И вече имаме Cobblestone. То ни отпреди си имахме. Така, имаме 12 Cobblestone, достатъчен е за това, което ни трябва.
Какво правиш, бе? Каквото си искам. Не, кажи какво правиш. Нищо не правя. Ей ти една каменна кирка, сега ще я направя. Добре, защо така се получава кирката, като я правя? Някакво по средата не се слага кабелстоуна. Ето. Чакай бе, сега тук ще получи. Къде фърли тая кирка сега? Ми не знам къде съм я фърлил, на земята я фърлих. Окей, ти влизай и почвай да копаеш, аз ще... Взели ли кирката? Да, взех и спокойно. Ти влизай в дупката и почвай да копаеш, а аз ще събирам дръвце. Повярвай ми, ще ни трябва. Направи чаркол. Чаркол, ти си болен. Знам, че това е много тъпо, ама не виждам нищо. Абе, ще изкопаеш кола. Аз ще го покажа, ако трябва. Добре, това ли беше дървото? Много малко дръвце. За такъв биом. Наистина малко беше дървото, като за такъв биом. Благи да претрепям ли малко с куидове? Добре. Така се събереме разни други материалчета, така още от началото. Защо няма зомбита, между другото? Не знам. До сега вече сме умряли 15 пъти от зомбита, ама още не сме видяли едно. А с куидове има. Не знам. Прасенца също си има. Пиленца видях. Що няма? Това е мистерията. С песни. Добре. Благи се изненади. Съжалявам, ти ми даваш поводите да пея. Когато ти го правиш, нямаш право да се оплакваш. Колко кабелстоун имаш? 64. Браво, ти си човек. Я направи една печка. Окей. Имаш ли кол? Не. Значи аз влизам да купая кол. Защото трябва да си изготвя храната, нали? Добре го направи, бе. Така, като стаичка си. Точно. Не, че ще се заселваме тук. Знаеш, що може да няма чудовища, бе? Сетих се. Може онова Spawn Monsters да ми е на False. Може. Има едно такова в сервер Properties. Трябва да го видя. Ама не сега. Някакси добре ни е без тях. Сега някой педераз да не каже в коментарите: вие сте гъзове. Що не играете без чудовища? Сигурно това ще напише някой. И аз не знам точно какво да му отговоря. Ще му кажа: не пиши така на нашите клипчета, защото все пак аз пея. Обръщай главно внимание на хубавите неща в живота. Нещо като моите песнички. Спей! Добре, бе, къде ми е мизерния кол? Намерили поне едно, кажи, че си намерил. Не. Значи ще трябва да си ям храната явно. Айрон намерих. Супер. Ти къде си всъщност? Ето ти. Предполагам, че ти си го направил това. Кое? Не. Да, аз го направих. Добре, супер. Просто Бето го останали айрон. И имаме 4 айрон. Имам дървен меч и знам как се използва. И аз също имам дървен меч. На теб ли ти направих? Аз си направих сам. Чай, че един Веню ми звъни по скайпа. Не му дигай. И сега ще се върнем, изчакайте само